Имало едно време, нрави и светоглед на българите е сборник с обобщена информация за българският фолклор, в който авторката Илияна Дечкова ни предлага описание на фолклорните области, географско положение, танци, музика, песни, обреди, облекло и занаяти, а също на народните ни инструменти с техният происход, употреба и звукоизвличане. Като в третата част на книгата е представена информация, която винаги е вълновала авторката, но за която признава, че рядко е успявала да Мери подробно четиво. А именно традициите, символите и орнаментите в българските народни носи, описание на видовете облекла и тяхното значение за народа ни през вековете. И семейните обичаи и обреди, които отбелязват най-важните моменти в човешкия живот, като венчавка, строеш на нова къща, прогонване на злите сили или как са почитали мъртвите. Но разбира се, не са пропуснати и празниците, които събират семейството и стоплят душата. И така потопете се напълно в традицията на богатия ни фолклор, защото книгата Имало едно време, нрави и светоглед на българите, дава една чудесна възможност за това.